викам, здравейте, ден 3, другите решат, аз съм пръднах и се назрах! Сега ще режа това. Сега реже суджук върху таблета. Шо не? Ще нямаме дъска. Е, ти па как режеш? То понеже нож е един хубав... Ма ти па как режеш? Бре, ножът ти е ужасен, мана. Ножът ми е ужасен. Виж, има някакво мега мизерното ножът, с което режеме, човек. Ма нали режем? Е, да. Така че, какво се опакваш? Значи таблета ти... някакъв бавен. Тосточко от таблета, човек. Таблета преба салама. Не мога си го нарежем. Салама как трябва да че пусна. Yeah. Тя си пусна бекграунд от това нещо. Върху на Шерлок главата в момента режа. Изгасна. Ще изгасна, но вече. То с капан. Това е виновен. Да, да. От тук ни пуска Wi-Fi, я го ли свърли? Още ви изключвам Wi-Fi. Да. Май да. Сконектни направо. Сега имаме Wi-Fi да скават. Завиждайте. Само аз мога направо да си режа суджука върху таблета, братле. Добре, окей, не беше. Еха. Еха. Цели ли да го нарежа? Еми, Иво, ти какво? Нарежиш, а? Ти какво? Не знам, бата, че стигна толкова. Какво си за някакво и... А ти наглия, братле. До сега го резах, човек, и той някакъв такъв си взе. Стига реза, направо. Ти ще си слагаш? Аз ли? А-а. Но аз. Ако ще си слагаш, режи по-мо. Перяки. Жалко. Бата, искам да го нарежа все пак и да има. Ние ще го изядеме тук, ако лежа. Той е някакъв такъв. Не си е мил пишката от 6 години. На Боби Сако. Сако ти е при саката, сако по сака, но не ще стане. Всяка от тия при всяка да си всяка, всяка ма всяка, мора всяка да ма всяка цяка. Много прибираме. Това е орехите, суджук, много готин. Заклинам се. Но, да. И финална дума. Не правете това в хотела си. Целуни ме, хайде целуни ме. Искаш още излъжи ме. Целуни ме, всяка моя мисъл води ме към теб. Сега разбрах, че живота без тебе няма смисъл. И не мила целуни. It's the black eyed suit. Чао, чао. Ай, бе. Освети, не така. Сега се прибираме. Бяхме на доста дълъг ден, обаче абсолютно нищо не се вижда, Иво, мерси много, братле. В момента сме на Times Square в Нью Йорк, като се чуете. Не, бам. Това е пешеходна пътека, те са дължни с пръта. Аз това е фанелката на Влади. Смърфил, бе. И аз не имам моята фанелка. Това е фанелката на Боби. Умрашен калашников with love, my friends. Yes. И на си играе Давидов. Of course. И смог Давидов на. Смърфил. И се изплюх като пълен букук. Братни. И да. Сега ще отидеме да си оставим нещата, да се изкъпем. Братли. Да се изкъпем, братли. И ще ходим на концерта на Веско Маринов. Между това Веско Маринов не си има концерт. Да. Дигай то. Направих се още един татус. Още един татус си направил. Свързах към стария. Дигай то. И затова ми взеха 8, затова ми взеха 15. То не се вижда нищо тук в момента. Дигай 2 на годините на пук. Пожелвай си сега времето от... Боже. Ево е татуса. Много е добър. Кратос Дракос. Много грозен. Кратос. Кво? Кой?
Идеал Петров? О! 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 Кой? Чай, значи сега ще играем камера и ще играем на Drink, кой ще? Drink Trivial. Също чеки. Аре, камък новица хартия, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Влади задава въпросите, аз и участвам, айде ще мога ще. Смисъл да зададеш въпрос, като знаеш какво. Аз също задава и ще трябва да говорим. Общо културни, значи идеята на Drunk Trivial е, ако, нали, топи човек задава въпросите, задава въпроси не очевидно, някакви такива общо културни и идеята е другите двама, които рискуват, трябва да, ако не го познаят, нали, трябва да пият. И двамата трябва. Да. А не че който пръв познае въпроса, не пие втория, другия пие. Значи, е така ще го направим. Ако някой знае отговора, трябва да си дигне ръката или нещо такова. В смисъл трябва да, да покаже едно. Тайм, или просто кажа okay. Такива въпроса. Добре. Значи аз ще се мръдна малко е така назад да ви фана и двамата. Окей, okay, значи първи въпрос. Кой е... Нека ти ке за ухови въпроси. Кой е първият български хан? Аз първо. Боби, дига и Иво. Първи шот. Да, дигнеш ръка. Мисля, дигаш ръка и го казваш. Първи шот за Иво. Айде. Ай малко. Не, не, няма никой. Бате, Боби ги е сипал. Мислиш, че има малко. Спирам. Опа, добре. Де, как си? Малко хоричка ще ми трябва. Хоричка ли ще ви видим? Позволено ли? Еми, принципно не. Добре. Ама тук е от назад, сега си знаеш вече. Окей. Сега, втори въпрос. Колко ще е? 7 въпрос. 6? 6 въпрос, окей. Значи втори въпрос. Ще умра, бата. Кога за първи път... Кога за първи път Цар Лъв е пуснат на кино? 2-1! Не! Боби? 96-та. Иво, ти си брат. Ай, бата, какви си тия работи, бе? Ай, що 7 въпроса, бе? 6 са. Добре, аре 10, ху. По оригиналите. Аре. Давай. А между другото ще играем по правилата на Тривиадор, ако, сме, ако е нещо за година и не сме оцелили година, той е най-близко до годината не пие. Да. Йо, what up? Не позволено кол. Позволено. Бате, нямаше да въпрос за игра, аз ще умра така ли. Аре, спокойно. Добре. Ай, стига толкова, ман. Добре, задавам ли въпрос, бате, който... Е, задавам ли въпрос, който всеки го знае. Кой е първи човек кацал на луната? Юри Гагарин! Боби, дигна пръв. Нил Армстронг. Корей! А, не, Юри Гагарин! Бате, Юри Гагарин. Юри Гагарин е първият излиза в космоса. Аре, пи ся. Давай. Аре, Иво, Drunk Trivial. Загуби са, някакво се сърдиш. Чай, че си повършал първата. Аре, де. На къв са правиш, его. Чек ти подава тук като Майкъл Анджело, трябва да приемаш. Иво отваря хладилника. Аре, са момента за разредите. Да. Сметана за разредите. Сметана за разредите. А така слой си на ръката и съм изписал. Нещо просто е слов чашта. Не. Не, ти нормално ли си ще превеш чашата? Ще превеш чашата, аре си, си на ръката. Аре, давай. Аре. Гном. Аре, стига, ама бъде. Случай, не играм, защото. За какво правиш това? О, фак. Фак, тя се разчита, това е течно, бе. Това е течно, бе, бате. Бе, ти си много жалък, майна. Аз ти съм жалък, с сметана да е жалка. Това е течно, бе, бате. Ти си е пати жалка. Ти си най-жалки. Просто ми спиш трябва. Оу, фак. Просто ми спиш трябва. Оу, фак. Може да спиш 3 шота след друг, бе, вата. Трябва да минат поне някакви... Е, вата, дай ме още една. Вата, дай ме това пътече. Направо ми купи целия магазин, бата. Тия двамата. Не, Иво. Що просто не отида се измия, бе, ма. Иво, човек. Дай, това е вариант, да роти и се измия. Иво е най-крайният човек. Иво е най-крайният, вата. Споко използвам жокера, човек. Ще паузирам за малко. Да, откъма на земята между. Добре, върнахме се, братли. Секунда. И въобще си чисти войната. Защото ти идиот. What up? Пи си шото сега. Айде, вътре. Давай, бе, до дъно. Оп, браво. Представи си, ако играхме с 10-2, той напроше 6 на 7, айде. Мале. Добре.
Така, това кой въпрос подръча? Не, стига, бе! Аре, ме играеш на тепоречко и твъж! Гей го! Да не играеш нещо в боби, който си ползва жокери, бе! Ете ма на Дон Корлеоне, бе! Явно отбия. Бати тук. Хубаво, значи аз и Боби ще играме и следващия рунд аз и Боби. Така. Рунд 8. Влади срещу Боби. Така. Ай, момчета, задавай ти там камък, нож с хартия. Бе, ти задай въпроси, бе. А, аз ти трябва да задам въпроси, бе, те. Някой, който продигне ръка, той отговаря и ако... Бате, аз къде знам какви въпроси не знам. Питай някакъв въпрос. Чай сега. Чай сета. Кога за пръв път, не чай, колко километра са ЖП линиите в България? Това го знам. Боби дигна първи, казвам. Yeah. Боби? Я да дали ще по-близо. 18540. Аз бях по-близо! По география ме изпитваха на този въпрос. Така, дами и господа! Аз мислях, че някакво на дължина, ама да, наистина. Даде километър. Добре, лойн, къде е толкова? Аре, руски стандарт, споко. Ха, споко! Никъде са не е казвал споко на руски стандарт. Следващия въпрос е... пак с километри. Колко километра? Пак това го знам, това е същия урок по география. Колко километра са... Това... Чай... Чай, една сега. Бате, че аз се такъв въпрос задаваме, бате. Чай... А, да! Кога за пръв път са пуснати самолети в България? Коя година? Той ти казва, ти подсказва, че въобще не е 1960 година за първ път са направени първите летища в България и са свързани контакти с различни държави. Шестица по география! Е, ще го каза това, се супер тъпото са. Се, защото ти каза 1900 някой, той каза 1800 някой. Бейм! Не, няма да пия, сеще. Аре, бате! Ти трябва да кажеш 1800. Аз даже съм казал отго. Добре, напишете в коментарите, ако трябва да изпия един шот, после ще го снимем в София. О, напишете в коментарите, ако и го трябва да изпия един шот, бате, защото аз съм виновен, че той каза Еми не, човек, ама ти си знаеш, че ще кажеш 1800 някой, защото го тръгнеш. Еми хубаво, какво това? Прио няма кажеш, без това нещо така, 1800 и... А, не, също 1956. Еми какво? Еми, аз се човек. Не, честно така спрямо мен, защото аз бях по-близо. Не ме интересува. Аз казах 1900 и някакъв човек. Не ме интересува. Е, няма репи. Няма пи. Е, защото ти си путка наш човек. Добре, еми нищо човек. Аз съм путка, че не искам от пият. Това си много лъв, октопот. Еми да. Аре, дай друга проза. Добре, так. Бата, аз вече не знам какъв въпрос да дам, чай. Чай, че има фана те, защото е. Чай, бате. Чакай, бе! Чакай, бате. И какво е, бате? Аре, бе, ще свърши паметта. Така, върнахме се. Въпросът сегашния. Кога? Година. Коя година? Коя година са пуснати първите ЖП линии в България? Боби? 1889. Влади? 1850. Влади печели. 1854. Бум, копър! Тук!
Damn, Дон Корлеоне, Ал Капоне, той е седнал на Ал Капоне. Това е Дон Корлеоне, аз съм пиян. Така, върнахме с... Така. Значи, така. Към коя държава съвпадат Хавайте? САЩ! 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 Е, сори, няма пияса! Не, не, аре, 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 сериозно, сериозно. Казах си го пръв човек. Е, сега пак се сдуха човек, защото казах САЩ. Не, аре, аре, вай, сериозно. Ай, пизди, човек. Сега избих три шота, вате. Браво. Така! Good job! Така. Ще се върнем след опарването на Боби на зърната. Така, обратно сме в игра. Така. Дами и господа, остават не знам си колко шота. Така. Следващия въпрос е: кой е най-дългия град в България? Чай са, кой да има? Павел, майката, кой ти на първи вата? Ще говорим на забавен каданс, я ползира и виж. Дами и господа, дами и господа, в играта сме и видях кой току-що в игра. Та! Да, карат ни се, между другото е там много. И така, видяхме, че Боби всъщност дигна първи ръката и сега Вали трябва да изпи един шот. Така. Вали, ако искаш, може си ползваш кола, вате, мента за разредител. Узо. Узо за разредител. Аре, че, узо за разлайнител, че. Окей, хубаве. Аре, че. Дейм... That face though. Така! Значи ще се върнем, когато майка му дава. Обратно! Обратно! Сме! Игра! Значи така! Всичките сме туш! Дами и господа! Значи... Само това ще си припомня въпрос. А, добре. Така. Кой? Така, слушайте внимателно. Кой е най-големия курортен град в България? Вали? Курортен град? Да. Боби? Варна. И двамата грешно. Еми, Слънчев бряг, дами и господа. Така, средни просто я получаваме ние, зрителите. Боби спи първият. Шот! Аре, втория шот. Той спи 4 и 3, бак. Аз се сдухах като педерас. Дами и господа, не мисля, че повече играем. Но ще се видим след малко.